Здравейте! В днешното видео ще ви представим и тестваме най-новият парализиращ връх за хавайско копие на Rams Diving. Това е класическия парализатор. На пръв поглед абсолютно идентични с стария и нов модел. 13 см работна дължина и в двата случая, алуминиева хидравлична запресована матрица и легирана стомана вакуумно закалена 40X13. Ето и разликите, макар и минимални, са от изключителна важност. Стария модел има контри от вътрешната страна, които практиката ни показва, че вече 90% от случаите тя е нефункционална при този точно тип връх, а и компрометират върха при по-интензивно натоварване. При новият връх сме ги отстранили и сме намалили единиците на закаленост, така че да има повече пластичност при този тип връх. Сега ще преминем към един тест, който ще направим с новия връх, като го срещнем от 60-70 см челно в каменна плоча. Ето и резултата след направен екстремален тест с карбоновата роля хавайка на Rams Diving при 60-70% натегнатост на ластика и отстояние на камъната плоча 70 см от върха. Ето и резултата. Не знам дали се вижда добре на камерата. Почти никакви деформации при едностранното заточване на върха и много лека деформация в единия от шишовете леко в дъга. Това е нашият нов парализиращ връх, който ще предлагаме за новия сезон. Повече информация и детайли за върха ще откриете на ramsdiving.com.